Малко, намерили му телефона. Какво направо? Не, топ да си лесни, честно. И привет на всички, аз съм Фарбой, това е втори епизод на поредния град Сириусън 3. Тук с мен е Канис Папката. Продължаваме с втори епизод, а именно... гнездото на паяка. Така се казва нивото. Само че... И тук има един секрет, който аз ще ида да взема. Кое има? Секрет. Ова си зиме патронът. Резко се сетих. Секунда, ела да видим на това патронът. На това нещо. Ничо. Ама не. Те. Нека го пущим. Боговете загинали. Тогава мъжите построили велики храмове върху гробовете на само оракула е останало. Да, има лойка между другото. Понеже аз съм Аристотел и Софокъл и всички екипи едно. Аз ги разбирам. Евентуално. И изобщо не ми звучи странно. Абе, откъде има все пет такива години мръсни? Тей. Пълене гледа е над нас. Да, да. Така. О, боже. Оракулът казал. Павлине, брат, стига, бе. Бърто. Оракулът казал, построй ми храмът и аз ще ти дам силата да. Силата да управляваш лъча. А. Нищо си не. Добре, последно, мидей, просто мидей. Не знам дали се чувам добре. Това е просто. Добре, поне за тебе. Не знам дали в клипа ще се чувам добре. Не мога стай да видя как се чувам. Направо тръгна. А пък да не говорим, че те ми се ходят в туалетния. Няма да ходят. Смятай. Ще има порно сам. Взема 20%. Плюс 20%. Оп. Оп. Къде си в аз уже на брат как минах, тук нямаше... Нямаше камикадз. Абе, ти се изгубиш тук. И тук те имаше един секрет, ама не го помня къл беше точно. Въй! То сме изкара къл, признавам го. Ах, нещо сливец, благодаря. Само че аз ще направя един шорт като тук. И ще мина от сам. Въпна са в кръка.
някой вика яви. Ясно кой вика. Павка, айди бързо. Или няма смисъл, айдаш. Идва сам. Ама не, ти трябва да дойдеш с мене, защото... Тук има броня, ти ще изтървеш, май. Идва бързо. Намерили му телефона. Какво направо? Не, топ да си лесни, честно. Тя между другото май е руса, наистина. Те, че не се очудвам. Блайдо. Тей. А, да, между другото. Браво. Не, брат, не е. Не, не, ето, бия. Е, пази ма, брат. Тя да път, аз и не е кога да пазя. О, боже, от 70, от 80 и няколко кръв, сега съм на 26. И едно, 16. И так. И така Оракула се издигнал при боговете, тронен в лодката на милион години е празен. Къде бе, нещастник? Павлиня, брат, пази ма, на пет кръв съм. А, не мога. Как е са? Шест. Не ме интересува, аз ръшкам човек, аз нямам кръв да се занимавам. Да играя стратегически. Въй, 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 аз съм на едно, аз още един удари и умира. А, не. 11. 8. 3. Нещо ми подсказва, че сме на сон. А, нещо слез. Въй, стига, бе, братле. Няма аз какво смисъл. Бле, бах ти неща след. Е, Мишок, я не макар е да поудявам. Не макар е да поудявам. Мишка, ела тука, бе. Абе, чакай, ти трябва про... А, не. А, бе. Ти насам, аз не там. Аз да нямам кръв те, брат, съжи. Аз нямам кръв. Ти си добре. Ми ще стоят. О, те са с помпите, не ми стигаше. Аз няма си хабя патронки за начало. Слъж, абе, маминката ти тъпа. Да. Гледай по тавана, Павлине. А, Павлине, какво направя човек? А те ти вече ме убият. Няма да те убият на 85 кръв си. Аз съм на 89. Ти скоро ще се напоиш, тъй че не е страшно. Музичката е много радва. Някаква египетска е така.
Ето има радва, че направо си една се телепортирам, обхващам за мозъка или факта. Късай! Аз знам, че трябва и да взема още едно нещо. Ай, това ма бие, бе. Гъда е жезе. Скарах си от това. А, бе, нещастни. Глед. Зад нас погине. Знаеш какво да правиш? Погледни, ритей ги и бягай. Смисъл, ритей ги и стреляй. Ритей ги да паднат и стреляй докато са долу. Що ще убият? Аз ако не взема помпа, обаче ще умра. Три, шест, тъй да 31, пак е добре. Аз кера пасам. Малко. Нали? Аз съм малко кера пасам, нали? Стига бе, човеко! Не се лошо бе. Защо? Се лошо бе. Първо мисля да взема като той човек, смисъл. Добре, как от там ще ме оцелиш? Е, бе, брат, откъде ме цели сега, бе? Павлина ще нас чупят, още в началото нас чупят. Ако не забелязваш, още в началото се начупят. Няма да се пъркат, това бат, това не е така. Някак си е много хумористично това, което казвам. А, тук помниш какво следва? Где ме гледам? А, не, аз гледам като той човек. Той ще ме интересува, че са. Скочи ли? Аз няма да скоча, тра-ла-ла-ла-ла-ла, ще стоя, ще гледам. И ще тази. Оу, шит. Ето прикрепваш. Той стреля мене. Бой докато стреля мене. Той фокусира първо. Добре, Криса. Крис, бой с помпата. Ай, бой. А не, чакай, още не. Някакъв неочакван гост. Не, сериозно, то сме го познаваме. Поне аз. Ще укикнем ли се? Ай, бояши! Дай F3.
продължаваме. А, това беше от този епизод. Надявам се ви харесваме, към всички на социални мрежи може да намерите долу в описанието. Благодаря ви за гледането. Това беше от нас. Fireboy can is packed. И до скоро. Чао. Чао, бро. Добре. Тук даже имаме хелмет.